12 градуса е температурата в Шумен в момента. Влажността на въздуха е 42%. Атмосферното налягане е 1020 хектопаскала. Около средното за месеца и се движи равномерно. След обедните часове ще се заоблачи. Възможни са и краткотрайни превалявания от дъжд. Ще духа слаб вятър от север. Очакваната максимална температура ще бъде 13 градуса.